тюнерче, майка му. Да се скрие почти навсякъде, като например ето е и тук, така ще бегай. Рони от тук. Ето, върнах си го. Но май много пребайте так твоята симчица ли. Какво става, хора? Аз съм Джани Стилов и днес отново ще играем виртуална крайница в играта Call of Duty Cold War Prop Hunt. Не забравяйте да се абонирате за YouTube канала ми и да чукнете камбанката, за да ви идва известие, когато кача нещо ново. За хората, които не знаят каква е тази игра, играта е мултиплеер, играем на PlayStation 5, един път ние сме предмет, ето както в момента, виждате, ние сме предмет. Може да оставим 3 клонинга. Какво е клонинг? Ето виж сега, преди 1, 2, 3 клонинга. Имаме право на 3 смени. Сега като натисна копчето за смяна, не знам какъв премиер ще ми се падне, всичко е случайен принцип, та смяна. О, добре, падна ми се и това и знам точно къде да го скрия. Ей, тук ще застанем. Я само да го завъртя. Не. Ей, тук така беше. Ето така заставаме тук. Та целта на играта каква е? Както виждате, сега сме предмет, има 6 човека, които ни търсят. Играта е мултиплеер, както казах, и трябва да оцелеем. Имаме право на 3 клонинга, както видяхте, и на всеки 30 секунди има по едно посвирване, за да може хората да се ориентират долу-горе къде сме. Първото посвирване ще е точно след 5 секунди. И всеки рунд е по 4 минути, ето още един от нашите умря. Когато изпише това Lay Low, означава, че някой от нашите умрял. Имаме по една. Добре, не ни видяха. Имаме по една зашеметяваща граната на предмет. След този рунд като свърши, ние ставаме човек и започваме да търсим предмети. Именно затова е много интересна тази игра и за жалост в България аз съм единствен ютубър, който я играе. Затова споделете клипа, цъкнете лайк бутона, за да може тази игра да се разпространи и да покажем на американците и на другите държави, че ние можем да играем тази игра. В момента останахме само двама живи, аз и още един колега. Следващото посиране ще е точно след 25 секунди. Имаме право на още една смяна. Като натисна копчето, ставам друг предмет, но аз, както казвам, не знам какъв предмет ще ми се падне. Всичко е на случайен принцип. Миньончо тук не е талисман. Казва, че Шипо. Шипо миньона се казва. Да го оставим там и той да гледа играта. Ето го и следващото посвирване. Ето го и колегата. Бега от тук, колега, бега от тук. 2 минути и 15 секунди до края на рунда. 20 секунди до следващото посвирване. За сега тук сме много добре. По принцип целта е да спечелим колкото може повече точки, колкото повече оцелеете, нали, да сте жив и разигравате тези хора, които ви търсят, толкова повече точки печелите. А след това съответно, когато ние сме човек, ние трябва да убием възможно най-много предмети. Най-много предмети трябва да убием. 20 секунди до следващото посвирване. Добре, останахме само ние живи. О, не. О, не. 10 секунди до следващото посвирване. Лошото е, че трябва да оцелем минута и 23 секунди, а пък минута и 23 за тази игра са изключително много. Ей, там. Добре, скъпи приятели, пренасяме се на друг мап и ни се падна един наистина много хубав предмет, а именно тази картина, понеже е тъничка и може да се скрие почти навсякъде, като например ето е и тук, така ще застана и ще я скрия и ще се надяваме никой да не ни забележи тук. Малко кофти от тия листа не се вижда много добре, но ще видим какво ще се получи, дали ще може да се скрием от другите играчи.
Вижте как добре е скрито. Даже и така ще... Ей така, тук. А, така, сега е по-добре. Добре, малко го зашеметих. Не ни забеляза. 2 секунди до следващото посвиране. Хубавото е, че имаме право на още 2 смени. О, не. Добре, не ни забелязаха. Един от нашите умря. 15 секунди до следващото посвиране. Още един от нашите умря. Останахме 3 живи. О, не бе. Къв скин има то, бе. Бах тя, кя. Бик! Ах, твоята семчица, де. Добре, скъпи приятели, сега. Ние сме човек. И ние търсим предмети. Трябва да си го върна на оня с всякия скин, дет мен ма цъкна преди малко, дет ме уби. Та сега задължително в този рунд трябва да убием поне едничък предметичък. Айде да започваме търсенето. Аз директно идвам насам. Ето тук при дюнера. Ей, тук имам много вкусен. Ох, дюнерче, майко. А, да не се разсейваме. Да търсим предмети. Чакам се дояде дюнер. Баси майката. Така, тук е чисто. Тук е чисто. Тук е... А! Чух посвирване от тук. Ето! Върнах си го! А? Добре. Един вече е убит. Какви сте ходилници, бе? И тая кутия не е много готина, ама... Чай сега тук ще се покатеря и ще се опитам да направя едно нещо. Ето така един клонинг тук. Чай сега. Един клонинг тук. И един клонинг тук. Смяна. Как може да ми се падне трактор тук, бе, брат? Смяна. Контайнер. Не, това си, много си личи тук, нали? Да. Майко, ужас! Как може такива гани? Пред... Ко да правя сега? Бегай! Добре, скъпи приятели, надявам се клипчето да ви е харесало. Не забравяйте да се абонирате за YouTube канала ми и да натиснете камбанката, за да ви идва известие всеки път, когато кача нещо ново. Аз съм Джани Стоилов, бъдете живи и здрави. Чао, чао!